Голямо количество екстази задържаха митническите служители от отдел борба с наркотрафика на Дунав мост при Русе. Стойността на наркотиците е за милиони левове, само по цени на съдебната система. Пазарната стойност е два или три пъти по-висока. Как са намерени таблетките, къде са били укрити и за къде са били предназначени? Наталия Йорданова ще ни разкаже всичко това. Наталия, здравей! Здравейте от района, където се прави проверка на транспортните средства, които преминават през граничния пункт Дунав мост. След секунди ще ви покажем. В момента върви инспекция на един камион. Но първо по отношение на тези огромен брой хапчета тип екстази. Ангел Боянов, здравейте. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Преди да ви задам в конкретика въпросите, свързани точно с разкриването на тази пратка, която сте хванали тук, често ли се случва? Разбирам, че рядко успявате да пресечете трафик на точно на екстази, на хапчета. Да, доставките, които залаваме на екстази специално, не са толкова много. Мисля, че това е общо за нашия пункт. Това е четвъртия случай в рамките на тези години. Най-често наркотиците, които залаваме, това са класическите хероини и марихуана. И в по-малка степен останалите кокаин и, както е в случая, екстази. Така, шофьор, който е превозвал от Нидерландия към Турция, какви стоки и как успявате да разберете, че има нещо укрито в този конкретен камион? Камионът е селектиран на 24 февруари от дежурната смяна при влизане в Република България. Пътува, както казахте, от Нидерландия за Република Турция. Превозва друга легално декларирана стока и в част от нея, в една от опаковките върху един палет, са поставени въпросните кашони с наркотичното вещество. Как стигнахте обаче до това, точно този камион да спрете? Всяко едно превозно средство, нали, без да затрудняваме трафика на преминаващите пътници и превозни средства, ние извършваме анализ на риска, като се основава на оглед на превозното средство, вида на превозното средство, поведението на водача, преглеждаме документите, каква е превозваната стока, от каква посока, за каква посока пътува и разни други специфични неща, нали, от нашата материя, които ние проследяваме. Това виждаме и в момента как извършвате една такава рутинна проверка. Как се стига до там и къде намирате хапчетата? Първоначално товарният автомобил е селектиран и му е извършено рентгеново сканиране с мобилната рентгенова система. Там колегите са определили няколко подозрителни зони за задължителна инспекция и в последствие, когато влизат в товарното помещение и преглеждат тия места, всъщност се установяват пакетите с таблетките с наркотично вещество. Място полеви тест прави ли се? Да, значи за нас, които сме се сблъсквали друг път с този наркотик, още първоначално не беше ясно, че става въпрос за екстази по неговата форма и особености, но това се потвърди, а то е задължително във всеки един такъв случай, се извърши полеви наркотест, който реагира положително. Какъв е пътя на наркотика? Разбирам, че на този етап и по отношение на това количество не можем да говорим за пресечен канал, но за къде е бил предназначен? По всяка вероятност, без да го твърдя, нали, това ще се докаже по време на следствието, но мисля, че крайната дестинация на специално на тази пратка са страните от Близкия изток, тъй като там е най-големият им пазар. Казахте, нали, какъв е пътя. Пътя зависи от вида на наркотика. Къде се добиват суровините, къде се произвежда и съответно къде е пазара им. Така както хероина върви в посока Западна Европа или кокаина, примерно, от Западна Европа за, да кажем, през България, за Турция или пък ако е пристигнал на други пристанища в южната част, да кажем, в южната страна на България, може да премине в посока към Западна Европа, но зависи къде се произвеждат и къде е тяхното потребление. В случая за екстазито говорим за път, който е по посока Азия. Точно така. От Западна Европа към Азия. Сега, първоначалната информация и това, което ние имаме като съобщение от прокуратурата, че близо за 1 милион лева е стойността на наркотика, но това е по цени на съдебната система. Пазарната обаче каква е?
Не мога да се ангажирам. Аз лично съм виждал цени от 10 до 50 лева на хапче. Примерно аз бих отговорил последния начин. Ако с тая пратка сме спасили 5 живота, считам, че това, което сме извършили, е с изключителна стойност. Нали, не е изразено в пари. Да, благодаря ви. Както казах и преди малко, окръжната прокуратура в Русе наблюдава случая. От там съобщават, че шофьорът е задържан първоначално за 72 часа. Ще се иска и неговото постоянно задържане, освен на таблетките. Задържане камиона, както и ремаркето. Води се досъдебно производство по този случай. Ако се стигне до осъдителна присъда, тя е много висока. Може да стигне и до 20 години за това деяние. Глобата също е много висока и започва от 200 000 лева. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. Искам да използвам случая да благодаря на колегите си, които работиха по този случай, и на другите, които полагат усилия, защото наистина опита и си показа и дава резултат. Използвам момента. Още веднъж благодаря. И аз още веднъж благодаря, Наталия. Европейският парламент в Страсбург разглежда мярка, която засилва